Общинският съвет реши да бъде създадена общинска телевизия Хасково ТВ. Четирима съветници бяха против, един се въздържа. Започнаха музикалните дни на Недялка Симеонова. Участници от 10 държави се състезават в надпреварата. Първата ракета на България Григор Димитров се изправя срещу идола си Роджер Федерър в четвъртфиналите на турнира в Базел. Добър вечер с новините на 25 октомври. Кметът Георги Иванов няма да приема повече подписки, внесени от общински съветници. Това заяви той на сесия на Общинския съвет днес. Причина за решението му стана искане на 400 души на квартал Възраждане за асфалтиране на улица и спиране на ежедневния шум от ромски сватби. Подписката беше внесена неофициално от съветника от ГЕРБ Евгения Ангелова. Според кмета, внасянето на подобни подписки е бягство от отговорност. Жалбите, които получавам, обикновено са литературни произведения. Толкова прекрасно са написани, че чак човек да не може да им повярва. Затова нека да бъдат по-реалистични и обикновено в тях се иска кмета да предприеме или какво си. Що се отнася до наредби, правилници и така нататък, всеки общински съветник със съответната група може да предприеме и да даде предложение. Моля ви се, не прехвърляйте горещите кестини на мен. Бъдете част от това управление. Защото утре ще си изтриете ръцете и ще кажа, ама той кмета иска това нещо. Защото всяко едно нещо, което се иска, то ще е в ущърб на някой или в полза на друг. Затова подобни жалби няма да ги приемам. След като те идват от общински съветници. 400 души от квартал Възраждане се жалват от шумните ромски сватби, често продължаващи до полунощ. Празнуващите огласили квартала с няколко буса, пълни с тон колони. Хората многократно са звънели на 112, но там отказвали с мотив, че според наредбата за обществения ред, преди 22 часа не могат да се намесят. В други случаи пък отговорът гласял, че празнуващите имали разрешение от кмета на общината. Другото искане на хората е да се асфалтира улица Изток. В отговор на тяхно питане от общината преди време им отговорили, че улицата е преасфалтирана вече два пъти. От кога не е асфалтирана? Ами, повече от 20 години. Не помня да е асфалтирана, живея 25 години в това апартамент. Асфалтират тук, защото е пътеката е лошо. От ГЕРБ обясниха, че подписката е донесена в техния офис от симпатизанти, но по никакъв начин не е иницииран от партията. Те са се ангажирали като общински съветници да внесат исканията до кмета. А за да не се отказва от общината разглеждането на проблема с мотив, че той е поставен от ГЕРБ, внасенето е било неофициално. С 4 гласа против, Общинския съвет в Хасково реши да бъде създадена общинска телевизия Хасково ТВ. Един съветник се въздържа, 28 бяха за. Новата телевизия няма за цел да печели, а да информира гражданите какво се случва в общината. За целта, освен първоначалната сума за оборудване, ще бъде отпусната и месечна издръжка от близо 9000 лева. Без дебати и разисквания общинските съветници дадоха зелена светлина на новата медия. В нея ще работят 9 души, назначени от кмета. Към решението по предложение на Обен Манджуков бе добавено, че телевизията трябва да излъчва сесиите на общинския съвет. Смятам, че ще бъде малко трудничко за общината от финансова гледна точка, защото преди години общинската телевизия, така наречения канал 51, и общинското радио са били закрити от общинска администрация поради причината, че са били губещи. Ние всъщност в момента нямаме гаранция, че тази телевизия, която общината създава като общинско предприятие, ще бъде печеливша. Против гласува и групата на БСП. Станислав Дечев от ГЕРБ се въздържа. Първо, на времето наистина, когато аз поех общината като кмет в 99-та година, съществуваше радио Хасково, телевизионен център Хасково и така нататък. Но той беше превърнат в едно пристанище на неудачни политици, които трябваше там да си изкарат хляба под някаква форма и под някаква форма да острумничат. Естествено, не издържа. Искам да кажа нещо на госпожа Ангелова. Община Хасково не е стопанска организация. Тя не създава предприятия, мероприятия и фирми, за да печели. Тя ги създава, за да обслужва гражданите. Това е основният принцип на една община. Ние не сме търговско предприятие, за да гоним печалба. Ние гоним баланс. А ако излезе принадена стойност, добре дошла. При тази ситуация ние трябва да спреме някои дейности, които са губещи.
Например, детските градини. Там нямаме печалба. Какво правим? Да ги затворим ли? Така че думата печалба за една община въобще не че не приляга, тя не е съществена. В днешната сесия не участваха съветниците от ДПС, никой от тях не бе уведомил председателя на местния парламент за причините за отсъствието си. Неофициално се оказа, че голяма част от тях са в чужбина и в столицата по лични дела. Има и мнение, че нарочно не са влезли в залата, за да избегнат гласуването именно на предложението за създаване на общинската телевизия. Клетва като общински съветник на днешната сесия положи Радан Чулаков от БСП. Той влиза на мястото на назначение за заместник областен управител Иван Станчев. Чулаков е бил 2 мандата съветник в Общинския съвет в Хасково. Пълен запис на сесията очаквайте от 19.30 часа в събота. Хасковлии са раздвоени в мнението си относно създаването на общинската телевизия. Според някои тя е необходима, според други средствата за нейната издръжка могат да бъдат вложени в някои по-належащи дейности. Какво смятат хората? Чуйте. Има достатъчно 2 телевизии, но след като съветниците са преценили, че могат да издържат една такава телевизия, що не? Имаме информация от всякъде, нали? Но специално за града, ми те актуалните новини ги съобщават и отгоре. Така че може и без телевизията. Според мен също не трябва да има, защото достатъчно други програми има, дето се слушат новините. И да ги насочат и към здравеопазването. Тие 8000, ако са излишни. Или към някакви социални домове. Да. Има деца, майки, дето също се нуждаят от помощ. Има стари хора. Би трябвало да ги насочат и към тях. Да, трябва. Защо? Ами защото да научаваме какво става в този град. Не научавате ли по други телевизии? Не, за съжаление. Тук толкова много телевизия. Кой ще я гледа тази телевизия? Ако иска по за дъногоплатците, не знам дали ще могат при това положение. Има достатъчно какво да плащаме. Да. И това да плащаме. Много неща има, които са приоритет, примерно и при тая беднотия, и за деца, и точно трябва да се помислим точно какво би било приоритета, но мисля, че има за какво да си дадат. Иконата на Света Петка българска и нейната одежда донесе в Димитровград днес пловдивския митрополит Николай. На вечерието на Димитров ден владиката бе посрещнат на централния градски площад. Той отслужи молебен на откритата сцена и поведе традиционното литийно шествие към църквата Свети Димитър за отслужване на литургия. Пловдивският митрополит Николай бе посрещнат от свещеници от Пловдивската семинария, кмета на Димитровград Иво Димов и заместник областния управител Иван Станчев. Дядо Николай и реликвите на Света Петка преминаха през кордон от гвардейци, за да стигнат до сцената на площада, откъдето митрополитът благослови миряните. От всяки хлоти и нине и присно и повеки векопа. Митрополит Николай заяви, че успешният политик е този с чиста съвест, който управлява с помощта на Бога. Той изрази радост, че за 4-та поредна година градът и кмета посрещат различни реликви в навечерието на Димитров ден. Благочестива църковна традиция се организира тук. Всяка година в навечерието на празника Димитров ден към нас градоначалникът отправя любезна покана. Да дойдем, да донесем светиня на вярата и да отправим архипастирски благослов за здраве, благоденствие, щастие и душевно спасение на всички. След това миряните се отправиха на литийно шествие по булевард Раковски, а много от тях се докоснаха до иконата и одеждата на Света Петка българска, които пристигнаха от румънския град Яш. Литийното шествие достигна до църквата Свети Димитър, където бе обслужена вечерна литургия. Близо 1340 парфюми и туалетни води, 1000 текстилни изделия, спортни стоки и още толкова на брой етикети бяха унищожени днес под контрола на митница Свиленград. Стоките са фалшификати на световно известни марки и са били предназначени за реализация както на българския пазар, така и в другите страни членки на Европейския съюз.
Ментетата са задържани от митническите инспектори на капитан Андреево при общо 60 опита да бъдат пренесени в нарушение на закона за марките и географските обозначения, като по-голяма част от предотвратените опити 46 са свързани с фалшификати на парфюми и туалетни води. Другите 14 случая са свързани с задържането на 106 броя дънки, 339 броя булузи, 327 спортни горнища и долнища, 68 ризи, 90 якета и 64 жилетки, както и близо 1000 етикети от плати хартия с отпечатани на тях знаци на известни марки. За задържането са уведомени представители на правопритежателите на марките, които са установили, че стоките са фалшиви и според нормативната уредба трябва да бъдат унищожени. Процедурата се извършва под контрола на митница Свиленград, а правопритежателите поемат разходите по унищожаването. Най-честите случаи на задържани стоки, пренасени в нарушение на права върху интелектуалната собственост, са на митнически пункт Капитан Андреево. В чисто нови електромашини и лаборатории ще се обучават учениците от гимназията по механо и електротехника. Те са най-модерните в страната, дори и някои университети не разполагат с такова оборудване, заявиха от ръководството на училището. Двете лаборатории са оборудвани с европейски средства по спечелен проект на гимназията на стойност 117 000 лева. Всяка от тях разполага с 24 работни места. Тя е оборудвана с средства по европейски програми, партньорство с турската страна. Най-модерната е в страната, защото наистина е така. Тук в лабораторията могат да се симулират всички процеси по управление на електрическите двигатели, повредите, режимите на работа. Освен това има и допълнителни екстри, така да се каже. Може да се управлява чрез микроконтролери, които са най-съвременните средства за управление в момента в страната. Освен новите лаборатории, за класните стаи са закупени чисто нови 260 стола, 135 бюра за ученици и 20 бюра за учители. Новото оборудване е на стойност 20 000 лева, а средствата са от делегирания бюджет на училището. Междувременно стана ясно, че 37 ученици от 10, 11 и 12 клас от гимназията ще практикуват в хасковски машиностроителни фирми. Стажът е по национална програма, а за 240-те работни часа децата ще получават по 300 лева. Известната психотерапевка, поетеса и режисьор Мадлена Алгафари ще представи новата си книга «Как да се разболяваме качествено» в Хасково. Срещата с читателите ще се проведе от 11 часа в конферентната зала на хотел Ретро. Мадлена Алгафари обещава да отговаря на всякакви въпроси, които вълнуват душата на хората в днешния забързан и динамичен начин на живот. На 27 октомври, в последната неделя от месеца, преминаваме към зимното часово време. Стрелките на часовниците трябва да се изместят с един час назад в 4 часа сутринта. Екип на ETV реши да провери как обаче влияе промяната на хората. Основната идея на промяната на часа и зимното часово време е да спести енергия и да се използват пълноценно светлите часове на денонощието. Преместването на стрелките обаче не влияе добре върху психиката на хората, смятат психолозите. Наблюдават се повече смущения чисто на психична основа у хората. И това е нормално поради факта, че трябва да настроим вътрешния си организъм за работа, която примерно до сега сме почвали в 7, от следващия ден ще започнем от 8 или от 6. Няма значение дали става въпрос за лятно или за зимно часово време. За да се адаптира човешкия организъм към новото време са необходими между 2 и 3 седмици. Периодът обаче е придружен с по-нисък тонус, умора и раздразнителност. Изследванията показват, че близо 20 дена са необходими човек да се адаптира. И то почти на подсъзнателно ниво, защото това, че ще станеш един час по-рано или по-късно, почти не е толкова от значение погледнато формално. Хасковли също усещат негативите от смяната на часа. Те се справят с състоянието, като поемат пълноценна храна и се разхождат. Доста по-уморено се чувствам. Никак не е приятно. Трябва ми време за адаптация. Но се справяме, няма как. Събота срещу неделя. Един час назад, зимно време. А по-трудно ли се справяте и усещате ли някаква промяна или по никакъв начин? Ами малко, така минава няколко дена да се адаптирам. Така наречените зимни депресии също допринасят за неразположението. Състоянието е свързано с липса на слънчеви часове, ниските температури и невъзможността за срещи и разходки на открито. Специалистите съветват да спите повече, да поемате здравословни храни и да спортувате.
Най-малката участничка в международния конкурс за цигулари Недялка Симеонова изтегли жребия за реда, по който участниците да се явят пред журито. Конкурсът се провежда в рамките на 38-те музикални дни Недялка Симеонова. Конкурса за цигулари откриха заместник кмета Минко Ангелов и председателя на журито Ангел Станков. Те приветстваха с добре дошли участниците от 10 държави и им пожелаха успех. Имам изключителното удоволствие да ви приветствам с добре дошли на международния конкурс за цигулари професор Недялка Симеонова, Хасково, 2013 година. С всяка изминала година участниците се увеличават, което доказва, че нашият конкурс придобива все по-голяма популярност. След това се пристъпи към теглене на жребия за реда на участие. Честа да го определи имаше най-малката цигуларка, 8-годишната Владена Минева от София. В първата възрастова група, в която е и Владена, ще свират общо 12 музиканти, а тя ще излезе предпоследна на сцената. Във втора възрастова група участниците са 7, а в трета 8. Най-малко 3 има в четвърта възрастова група. Надпреварата започна с първи тур на трета възрастова група. Общия награден фонд на конкурса за цигулка е 5500 лева, а ако има лауреат, той ще спечели 1200 лева. Специална награда – цигулка за 2000 долара ще поднесе ученичката на Недялка Симеонова, Мария Теофилова. Тя ще стане собственост на участник, който няма възможност да си позволи толкова скъп инструмент. На благотворителен концерт читалище Заря балет Рона представи част от новия си репертуар. С хореографиите танцорите ще участват на фестивала Dance Fest Нови Сад в Сърбия. Балетната формация Рона потърси финансова помощ от почитателите на танца, за да замине за Сърбия, като изнесе благотворителен концерт. Идеята дошла от възпитаниците на Рона. Концертът, който тази вечер ние организираме и който ще ви покажем пред вас, е изцяло пожелание на танцорите с подкрепата на ръководителите, както и на ръководството на Образцово народно читалище Заря, изцяло с подкрепата на вас, уважаема публика. Танцорите от Рона се представиха със солови и групови изпълнения, а истинско умиление у публиката предизвикаха най-малките деца на възраст между 3 и 5 години. За да може Рона да участва на Dance Fest Нови Сад, са необходими 1800 евро. Част от разходите ще се покрият от благотворителния концерт, друга от танцовата школа и родителите на балетистите. Тъй като за фестивала се заплаща на танц, ако не се събере необходимата сума, ще отпаднат някои от хореографите. Колкото повече са участията на децата, толкова по-голям е шанса за успех. Първата ракета на България, Григор Димитров, най-сетне ще се изправи срещу кумира си Роджер Федерер. Това стана възможно след като Хасковлият надви Александър Дългополов от Украина с 6-3-6-2. Григор Димитров излезе на терена мотивиран и сигурен в победата. Изключителен ретур уинър му донесе ранен пробив и преднина от 3-1, а до края на сета Хасковлията успя да запази преднината си, като се представи почти перфектно и не позволи на украинеца да достигне дори до дюс. Във втория сет Гришо доминираше в геймовете, направи печеливши атаки за мрежата и доминираше изцяло над Дългополов. Така, след 61 минути игра, Хасковлията победи с 6-3-6-2. Сега Григор Димитров ще се изправи срещу идола си Роджер Федерер. В петък от 21 часа детската мечта на тенесиста ще се превърне в реалност. Гришо се изправя срещу Роджер Федерер в официален матч на ATP турнира и то на средродното място на маестрото. Двубоят е от четвъртфиналите в турнира в Базел. Такива бяха новините през днешния ден. Останете и с прогнозата за времето и рубриката Ни Ет Нюс от екипа ни. Спокойна вечер!